а събуждащият книги събужда светове. Ние не живеем само в един свят. Много хора обаче не знаят това. Или по-скоро са го забравили. Обидно и глупаво е да живееш само в един свят, само на едно място и в едно време. Аз искам да живея при хобитите в средната земя. Аз искам да бъда муза на Шекспир. Аз искам да пиша с Валери Петров. Аз искам да пия уиски с Елвис, Марлон Брандо и Елвис. Искам да съм рицар от средновековието. Аз искам да се разхождам по морското дъно. Аз искам да полетя с Питър Пан и Уенди. Има една тайна. Нека си остане между нас. Четящият човек е красив. Огледай се около себе си. Винаги се личи кой чете и кой не. Има една особена замаяност. Очите на четящия стават по-различни, по-излъчващи. Направо се разхубавяваш. Завиждам ви, че имате да събуждате толкова книги и толкова светове. Мрежата служи, за да се улови рибата. След като рибата е уловена, мрежата трябва да се забрави. А примката служи, за да се улови зайката. След като зайката е уловен, примката се забравя. А думите служат, за да се улови смисълът. След като смисълът е уловен, думите могат да бъдат забравени. Има думи за всяко нещо и за всяка една работа под небето. Думи за раждане, думи за умиране. Думи за насаждане и думи за изкореняване на насъденото. Думи за събаряне и думи за градене. Думи за убиване и думи за изцеляване. Думи за мълчание и думи за говорене. Думи за обичане и думи за мразене. Думи за война и думи за мир. Време за всяка една дума. Да можех да намеря някой, който е забравил думите, да си поговоря с него. После той се ражда. Мокри пелените, кучето го ближе, баят му жените, пуче гъсно бебето не обучаса. После го убият, ляко му заквасят. После вече ходи, пада и събаря за 10 минути между два шамара. После той се учи, всичко е нормално, нито много глупав, нито гениален. После устига ни в каква там рота, майка му се дръжка, баща му горте. После са жените... Нищо интересно. Нито много трудно, нито много лесно. После тя е трудна, после те се женят, после то се ражда и пелените сменят. После той се хваща в мините ли дели, блъска нощни смени и някой лев печели. После вдига къща, цяло село цъка. С баня, с туалетна и балконът стъклен. После както става някой вид банален. Тя седи от смяната, май началник смяна. После той разбира. Но мълчи и прощава. После ляга болен, повече не става. Дни лежи, ни лежи, и мисли, и мисли, как така се случва, как така се случва, някак много леко, някак много леко, гладко като бучка, гладко като бучка, всичко се изсулва. Няма даже драма, няма нищо после, нищо няма, няма. Няма! Никак не е страшно да умреш. На този свят смъртта е нещо смътно. Тъй както си вървиш, поспреш, починеш миг и пак си пътник. Не свършва нищо със смъртта. Тя е само малка гара. Изваждаш си билет за вечността и се люлееш из вагони стари и питаш, има ли место, а там са твоите роднини. Майка ти, мъжът ти и то каквито си ги спомняш от години. И носите се цяла нощ. Отвъд, изтъмната безкрайност на всемира.
Додето станеш прах от този път и вече няма да умираш. Как си? Как си? Как си? Как си? Една приятелка имаше дълбок страх от поглед на група. Изпадаше в истински ступор, срещаше ли от тъкните им очи. Моят страх е дори по-ужасен, защото заплашителното дебне навсякъде. В нито една номенклатура на фобите не съм я откривал. Имам страх от един въпрос. Един ужасен въпрос, който може буквално да изкочи за тъга, да скрива в беззъбата остана някоя бабка или изумотен от продавачата вестници. Всяко телефонно обаждане е заредено с този въпрос. Да, най-често се крие в телефонните слушалки. Как си? Лицемерен въпрос. Как си? Това е въпросът. That is the question. Възвишеното да бъдеш или не се е сменил с това нещожно питане. Как си? Как си? Ти как си? Как си? Как изобщо се отговаря на такова питане? Спрях да излизам. Не вдигах телефона. Сменях местата, от които пазарувам. Блъсках си главата на това да намеря защитен отговор. Как да намеря отговор, който да не обожава бездарието? Отговор, който да не зацикля в клишето? Отговор, който не те кара да използваш готови фрази? Отговор, който да не лъже, но да не разкрива неща, които не искаш да разкриваш? Отговор, който да не предполага завързването на дълъг и безсмислен разговор. Как си? Еми, горе-долу. Горе-долу. Най-разпространеният отговор по тези земи, обратно на очакването, е нещо нито горе, нито долу. Как си? Абе, жив съм, как казвам. Абе, здравей, лично съм добре, ама няма да седна да ти се оплаквам. Как си? Като сме най-зле, така да сме. Каза се, като сме на трапезата, събрали сме се всички, вдигаме на здравица, бодваме от салатката и спиваме от ракетата. Винаги съм се чудил какво ли ще е, като сме най-добре. Едва ли ще е нещо по-различно, без да бъда жесток. Как си? Бе, добре сме, ама ще се оправим. Закачи в отговор времето на соца. От тук и тогавашни лица. Как сте, как сте? Шегуваше се генералният секретар на партията. Добре сме, добре сме, говаряха работниците. Как си? Не много как. Класика. Йори от Меджо Пух. Ама и то вече е изкъбен от търкаране. Как си? Ден да мине, друг да дойде. Нищо не се случва. Нищо не чакам, бутаме, а някак си караме. Как си? Тъпея. Безмилостният отговор на един ученик. Зная всички възможни отговори. Разбирате ли, зная ги, но се гнуся от тях. Не зная как съм. Не мога да бъда категоричен. За да ви отговоря подобаващо на този въпрос, трябва да прекарам дни, нощи, месеци, години да изчета вавилонски кули от книги, да чета, да пиша, да чета, да пиша. Как съм? Не съм. Точка. Тази. На газа, до кръста, в реката любовна. Посрещах, изпращах, посрещах, изпращах. Ти ли си този? Ти ли си тази? Ти ли си този? Ти ли си тази? Ти ли си този, дето има да идва? Или друг аз да чакам? Или друг аз да чакам? Remember to let it into your heart.
пускахме, трябваше точно толкова. 7 минути и 9 секунди. 7 минути и 9 секунди. С ръце на електризирани от мохера на половера. 7 минути и 9 секунди. За най-блясковата история. 7 минути и 9 секунди. Свят да ти се завие. Вие, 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 вие. И вие. И все пак вие се въртите. И все пак тя се върти около теб. И все пак се върти. 7 минути и 9 секунди. Никога след това. Никога по-късно. И изобщо никога. Но тогава не знаеш. Няма да бъдеш толкова дълго влюбен в една жена. Хей, Джуд е най-дългото бално парче на света. Ако за 7 минути и 9 секунди не успееш да свалиш една жена, трябва да си най-смотаният мъж на света. Тази вечер внезапно спря тока. Объртяхме се, обсувахме, нямахме свещи. И тогава тя каза... Хайде получавам клаустрофобия от тъмното. Макар че думата беше друга, но каза хайде. Хайде да излезем навън, докато дойде. И излязохме. Над тъмните покриви зреха звезди като дини. Като битие. Мълчахме, потегнали шии като пилци към квачката с пилците. Като мечета към голямата мечка. Като изпаднали в небето. И тогава тя каза... Скоро ставам на 30. Знаех. Но толкова рядко гледам към звездите. Умножихме 30 по 365 и се получи 10095. Представяш ли си? 10095 пъти невидени звезди. Пропуснати нощи. Над 10 чехерезади. Когато дойде тока ти казах, ще угасим лампите. Любов. Всяка вечер да сънуваш жената, до която лежиш. Когато спрат да се обичат, чешмата в кухнята ще капе. На втората година още в хола палмата изсъхна и те разбраха. Даде им се знак. Тя полудяваше от неговото хъркане и отвратителния му навик да псува като кон. Ех, тя искаше да каже каруцар, но сякаш кон е по-обидно. Имаше и други знаци. Пукнатото огледало. Шумовете в къщи нощем. Котката им. Тя се хвърли от балкона. От деветия етаж. И на третата година точно чешмите започнаха да капят. Доказано е, че Вселената се разширява. Следователно ние се отличаваме един от друг. Се сънуваме, не се държим, не се мечтаем, че е вече. Ти видиш по-тазика спим, като по чергата облечени. Този ред на мисли ме сета, като чакам бирата и пуша. Погъвам цял и се удавям, ато са на този ред от мисли. А здравата любов между нещата, а силата, която ги удържа. Онова, което ме сънува, тъй както аз сънувам него. Ти видиш, всичко се разпада. Стъпката не търси стъпка, понечи жеста на балада, а иде грозно, иде тъпо. А здравата любов между нещата, а силата, която ги удържа, а онова, което ме сънува, тъй както аз сънувам него. Аз си тръгвам, става тъпо, и носете ми си тръгват ваша пътя. И очите ми си тръгват още тъмно, и ръцете ми си тръгват и на пръсти, и бълтонът гърбом, гърбом, с празните ръкави.
здравата любов между нещата, а силата, която ги удържа, а онова, което ме сънува, тъй както аз сънувам него. Очи си нямам да се видя, ръце си нямам аз да се прегърна, нозе си нямам аз да се изпратя. Сега си тръгвам, става тъпъл. И штрак! Светкавице? Когато е мрак и светкавице, когато вали и светкавице, някой штрак и светкавице. Снимат ли, казвам ви, снимат ли? Ето сега, малко така. Кой ще е този, който се пише с главната буква? На фотограф не се пише. Всичко вижда, всичко снима. За него са нашите пози, за него са нашите рози. За него е нашето... Зеле! Зеле! Нашите кисели мимики. Като отидем някой ден горе и казвам ви, цял живот ще разглеждаме снимки. То е между Т и О. Или дявол знае де е, но и дяволът не знае. То не е то, за което си мислите. То е нещото в стаята, което ви кара да се обърнете рязко. То е силата, с която пада листът от дървото в кофата с вода и размътва небесата. То е толкова малко, с малко тъп, никой не го е виждал, което доказва, че то съществува. Има нещо общо между бръмбърът и розата и това е то. То тръгва от някъде. Вече не помни началото, трябва да стигне, забрави къде и сега просто пътува. То е чезнещо и крехко. Уловиш ли го си тръгва, назовеш ли го умира и се стапя в празно. То. Добър вечер на всички. Това е последната нощ на... Вижте, аз съм... стоя тук на улицата. Не знам кой ме снима. Сигурно е станала грешка. Не знам с какво трябва да ви забавлявам. Добре. Аз сега ще се отпусна и ще измисля нещо смешно. Минутка сам. Да пуснат реклама. Щях да се вмъкна точно докато дават някакъв филм и да се остана завинаги там. Менте! И цял живот с някакво менте. Е, не че иначе. Май стана тъжно за нова година. Аз сега ще взема да измисля. А знаете ли го ония вица за мъжа, дето? Не, той е малко мръсен за пред телевизията. Знаете ли го ония за двамата едноячи близнаци, дето си говорят в корема на майката и единия вика, хей, кво ли е там навън? Как ще е той живот? Изобщо страх го. А другия му обръща. Бали ми майката! Съжалявам. Казва ли ти някой? Оттам никой не се е върнал.
остават няколко минути до 12. Не знам, да пуснат музика, да дойде президента тука. Не знам до кога трябва да говоря. Честна дума, не знам. А само минавах от тук. Даже не знам какво да кажа. Да поздравя някой. Аз имам една стара леля, ама тя май няма телевизор. Ей, как щеше да се радвам, мама, ако можеше да ме види сега. Аз сетих се за една новогодишна история. Като бях малка, за всяка нова година пишех по едно писмо на дядо Мраз да ми донесе фотоапарат. Имахме един съсед, който ходеше с такъв фотоапарат с кожена каишка. Много исках същия. И всяка година пиша. И ходя тайно и пускам писмата в пощенската кутия. Без марки, без нищо. Е, нито веднъж не получи фотоапарат. Получавах книги, пуловери, топка. Аз обаче исках фотоапарат. Това исках. Сънувах го даже. Започва да слагам марки по писмата и пак нищо. Това, което много искаш, никога не идва. Обаче не е така. Една зима си останах сама за нова година. На вратата се чука, пък никога не съм казала. Отварям и гледам пред мен един дядо Мраз. Брадата му се беше разлепила, крачулите на панталоните му се виждаха. Вие ли сте, вика, тая. Аз съм, викам. И той бърка в чувала и вади един фотоапарат. В кожена калъвка с презрамка. Същия дето го исках на времето. Подаде го и се замина. Стоях като тресен. Изтичах да го питам кой го праща, но естествено вече беше заминал. Това ако не е чудо. 10 години по-късно. 10 години. Държа го в ръцете си и ми стана толкова криво, ама толкова криво. Седнах и ревах и не знаех защо рева. Защо не го получих аз този фотоапарат преди 10 години? За какво ми е сега? Какво да го правя? Нещо, ако не стане както го искаш и когато го искаш, после хич да не става. Най-сега. Цял живот никой не те заглежда, камо ли да те снима. И баш на нова година.